Миси Фу, какво ще правим? Не знам, Тачи. Хей, приятелчета, вижте, това е Флипи, моят домашен любимец. Сладък е. Хрумна ми една идея. Защо не отидем до дъното на морето да разгледаме малките рибки? Юпи! Юпи! Мисля, че е страхотна идея. Ще се гмуркаме ли? Не, не, не обичам вода. Не, сега ще видиш. Бим-бам-бум! Да се появи подводница! Еха! Качете се! Затвори се! Лили! Миш! Флипи! Здравей, малка рибки! Вижте, приятели! Медуза! Здравей, медузки! Тук можете да видите малките рибки. О, колко са малки! Колко са сладички! И аз искам да погледна, Лили! Може ли? Може ли? Добре, Миси Фу, а през това време аз ще карам подводницата. Тачи, Тачи, мог ли да карам подводницата? Моля, моля! Добре, но трябва да си много внимателна. Да, да, да! Добре, Лили, поеми управлението. Юпи! Страхотно се справяш, Лили. Мислех, че ще е по-забавно. Ами ако караме по-бързо? Не, не, Лили, не! Съжалявам. Ще потънем. Всичко е наред, приятели. Сега ще се превърнем в риби и ще продължим с приключението на дъното на морето. Бим-бам-бум! Лили, Тачи и Миси Фу да се превърнат в рибки. О, това е супер забавно! Да! По-забавно от карането на подводница. Вижте, там има рак. Гледайте как бяга. Колко странно, че избяга. Вижте, много риби плуват. Бързо, бързо, към изхода, към изхода. Но защо всички бързат толкова? Тачи! Бягай, приятелче! Хайде, бягай! Влезте в тази пещера! Какъв късмет, че избягахме от акулата! Тачи! Едни очи ме гледат! Къде? Там! Бим-бам-бум! Да светнат лампички! Хей, приятелчета! Какво правите тук? Избягахме от една акула, която ни преследваше и за щастие успяхме да влезем в тази пещера. Но това не е пещера. Какво е тогава? Това е устата на кит. И как да избягаме? С гаделичкане. Какво става? Искаме да излезем, скъпи кит. О, не знаех, ще ви изведа веднага. Уау! Акулата ни чака там до
отново. Трябва да решим. Разбрах. Бим! Бам! Бум! Да се появи пиратски кораб и атакулата да ни спаси. Сега сме пирати! Тати, тази лодка е много хубава, но как да я накараме да плува? Ами, не знам, Мисифо. Вижте, приятели, имам нов домашен любимец на име Акула. Какво? Да, вижте го! Ням-ням-ням-ням-ням. Наистина ли? Не, иска от моите бисквитки. Сега ще ни помогне. Акула, заведи ни на плажа. Да, тръгваме. Ням-ням-ням-ням. Не забравяйте да се абонирате! Виж, Мисифо, направих басейн. Виждам само чаша вода. Само изчакай. Блести, блести, пръчице. Мисифо и Тати да станат мънички и в басейна да заскачат щастливо. Добре, Мисифо, хайде да вървим. Котките са луди по водата. Във водата, патета. Уау! Тати, оплискаме! Блести, блести, пръчице! Играчки да напълнят басейна за мен. Еха! Изглежда, че се забавлява толкова много. Идвам, Тати! Хайде, Мисифо, хвани това! Тати, Тати, къде си? О, добре, ето я и Лили. О, не са тук, ще отида да ги потърся. Скъпа моя рибке, не отивай никъде, веднага се връщам. Тати, тази риба ме притеснява. И мен също, Мисифо. Ям! Скачай, Мисифо! Уф! Почти ни хвана! Оставих вълшебната си пръчица ето там! Страхотно! Сега как ще се измъкнем от тук? Ах! Тя се връща, Мисифо! Скачай бързо! О, трябва да им помогна! Ето, хванах те! Прекалено си тежка! Не мога да те нося повече! Хванах ви, приятели! Тати, Тати! Най-накрая сме в безопасност! Уф, слава Богу! Благодаря ти много, мухичке! Ти спаси живота ни! Блести, блести, пръчице! Да се върнем към нормалния си вид! Да видим сега, малка рибке! Юху! Ти се опитваше да ни изядеш! Хей! О! Бу! Не забравяйте да споделите! Тати! Мисифо,
какво? Искаш ли да отидеш в къщата на господин Монин? Това звучи наистина добра идея. Ще се състезаваме ли до там? Добре. Мисифо, ти печелиш за сега. Иха, каква къща! Вау! Да влизаме ли? Господин Монин! Господин Монин! Кой би могъл да бъде? Здравейте! Добре дошли! Харесва ли ви новата ми къща? Чакайте, нека ви отворя вратата! Упс! Кое копче беше? Мисля, че синьото... Толкова е студено! Опа! Наистина съжалявам, приятели! Ще ви изсуша! Не! Било по-добре да се приберем сега, а когато той намери правилния бутон, може да ни уведоми. Не си отивайте! Този път наистина го намерих! Какво? Сега лампа ли? Какво е това? Много е горещо! Тук ще се стопим! О, толкова съжалявам! Ще намеря решение! Каква е тази светкавица? Винаги ми се случва. Появи се светкавица! О, не искам да съм охлюв! Не! Горката, тати! Ще те пусна през комина! Тати, наистина ме е страх! Знам, и мен много ме е страх! О, какво направих? Отново натиснах грешния бутон. Трябва да спася приятелите си. Това беше толкова страшно. Уф. Тати, вратата най-накрая е отворена. Най-накрая стана безопасно и здраво. Да, но аз все още съм охлюв. Не се притеснявай, Мисифо, ще ти помогна с моята магия. О! Къде оставих вълшебната си пръчица? Сигурен съм, че можем да я намерим. Да я потърсим с телескопа. Вероятно е паднала, когато си била навън. Виж, ето е на дървото. Ще ти я върна. Благодаря ти! Блести, звездички! Мисифо, да се превърнеш отново в сладко котенце! Най-накрая, отново имам 4 лапички! Приятели, мога ли да ви предложа сладки палачинки? Виждате ли, моята къща може да готви? А? Не, господин Монин, не е нужно да правите това за нас! Хайде, приятели, ще бъде много забавно! Вау, това е толкова модерна кухня! Готови! Ой! Готови са! Изглежда толкова вкусно! Наистина са вкусни! Това са най-добрите палачинки, които някога съм яла. Сега е време да се почисти разхвърляната кухня. Блести, пръчице! Кухнята да се почисти!
Миси Фу, съжалявам, но е време да се прибираме. Имам идея. О-о! Да видим, дали мога да си спомня кой бутон беше... Това е гигантски хартиен самолет. Ще ви отведе от дома, летейки във въздуха. Ще се видим по-късно, господин Монин. До следващия път, приятели! Ха-ха! Най-накрая сме у дома. Да, да, дом, сладък дом. Ето ни! Сложете лайк и се абонирайте!